Има и още една тема, по която искам малко да поговорим, преди да си легна. Аз често говоря за децата, че са наши огледала и че нашето вътрешно състояние, каквото ние чувстваме и изживяваме, го проектираме в тях. Това е така и ще бъде така до 18-та им годишнина. А, при мен имаше такива повторяемости с моят син, той е на 14 години, в различни сфери, докато не започнах да работя вътрешно със себе си. И чрез мен аз влияя на него. В момента усещам нещо, към което той се съпротивляваше преди, когато му взимах интернета, да речем. И понеже трябва да се поставят здравословни граници, ние не можем само да работим вътрешно и енергийно, но да не действаме и да поставяме конкретни граници на децата. Те не могат да живеят на самотек. Трябва да е балансирано. Нашата вътрешна работа с действие. Конкретна граница, когато нещо се случи. Но когато аз съм работила със себе си и изпитвам една равност и вътрешно задоволство, спокойствие и действам не от хаотичност, аз не му предавам това и на него. И днес забелязах, че когато посегнах да му взема телефона, той не тръгна към мен да бяга да си го взима обратно, а го остави просто. Което ме навя на мисълта, че съм на правилен път. И това, което искам да ви кажа е, че ще се случват винаги такива случки, ще има повторяемост. Понякога може да е малко по-дълго във времето, но вие трябва да сте постоянни и в действията, и в работата със себе си, и в границите. Само така се успява с децата, нашите огледала. И тук мога да ви подкрепя, ако имате подобни казуси вкъщи, мога да ви подкрепя в тая сфера. Аз работя многопластово, но винаги от личен пример. Никога не работя с нещо, което само теоретично съм научила или мисля, а, че ми е призвание, а работя това, което самата аз съм отработила, за да мога да го предам качествено на човека от среща. И ви пожелавам приятна вечер.